Къде си? Трябваше вече да си тук. Качвай се! Добра работа, агенти. Но трябва да потеглите към следващата си мисия. Добре известният на всички ни шейх Абдул Халил Джабари Ремир Сак Халид Комал Рахим Саби Садах е откраднал ядрената програма на Русия и ще изстреля ракети към всички точки на Земята. Агент Радев трябва да го съблазни и да открадне кодовете за изстрелването. Няма ли по-подходящи агенти за тази мисия? Не мисля, че ще постигна успех със съблазняването. Всички агенти са разкрити. Само ти остана. Минете през Skin Solution за трансформация. Нека да не забравяме все пак кой съм. Skin Solution прави хората неотразими. Време е да ми покажеш. Какво може? Бенчи! Извиняй. Готов си. Елемент! Следващия път ти ще си съблазнителя.